няма проблем. И отишъл той, влязъл и си легнал. И след няколко минути, час, половин час, идва друг с дефект в говора. Наобратно. Добър вечер! Добър вечер, казва хотелиер. Имате ли стаи? Нямаме, обаче имаме една с 10 легла, едно с 10, ако искате в нея може да възстанем. Добре, няма проблеми. Голям гад не го... Влиза човека в стаята и вижда една свещ на масата. Иска да си легне, преди да си легне, иска да го гаси и казва. Не успя да го гаси, пред по-малата и си ляга. Пред нея и той да беше. Пред нея и той беше, ти го забранил. Да, добре. Идва третия. С дефект в говора. Като бе. И вика на рецепцията. Добър вечер! Добър вечер. Имате ли чай? Имаме, дай, кой да е? Имаме чая за стул. Ами имаме, обаче само една и е с 10 легла, 2 са заети. Ако искате, може да настанете. Добре, ще взема. Вземай си, да. И влиза в стаята. И вижда една свещ на масата преди да се легне. И решава да духнем преди да се легне и казва. Не успява. Сега е по-малка и сляга. Идва, малко по-късно идва четвърти човек в хотела с дефект в говора да се търси стая. Добър вечер! Добър вечер. Имате ли стаи? Имаме, кой да? Искам една стая! Добре, обаче имаме само една, 10 легла, 3 са заети, ако искате може да наследите. Добре, ще взема. Оле, ти ще продължиш до 10, брат. До 10 ли продължава, брат? Човек отива в стаята, иска да си легне, иска да почине. Вижда свеща, която гори. Иска да я духне, знае. Не успява. И си ляга. Тъй в мамата. Да. Тъй по-мала да и си ляга. Тъй, нататък. Идва човек малко по-късно в хотела, който е с дефект в ръката, ето така. Добър вечер. Добър вечер. Имате ли стаи? Нямаме, но имаме една, която е с 10 легла. Ще сте са свободни, ако искате може в нея. Добре, ще я взема. Лекар мъж? Лекар мъж. Влиза човека в стая и казва. Добър вечер, първия. Добър вечер, втория. Добър вечер, третия. Добър вечер, четвъртия. Добър вечер. Тъс нещо спите. А чуга си ли? Алексия, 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 говори. И последния кала. Бекаш и си легнал. Ето ето. Ти нормален ли си? Той ли беше вица? Удари го в зъбите, лут ли си? Сега си спомни как беше целият вид, мога да почна да го разкажа от начало. Ма ти изтърва ли нещо? Да. Защо не беше смешен вица? Изтърва нещо много... Ти изтърва, не той изтърва целият вид. Ма ти изтърва ключов момент. Да. Кой? Че всеки един от участниците е питал защо свети този свеж. Да. И всеки един първи е казал он чугасение, втория е казал он чугасение, третия е казал он чугасение и
четвъртия казал, он чудо и петия казал, ам що ти ги готвиш? И му казал, ам чугаси и докал. И си легал. Ама да, то пак не е смешно. Ама той бил пък абсолютна ръка, пак я угасил с другата. Дай, с коя да го Сега виждаш ли? Не си не разбрах, възпитание смешно. Това си прост. Сега ще ти го разкажа от начало, разбираш? Ама имаш само минута и 37 секунди. Спри и ще ти го кажа пак. Ма ти този вид ти не си го разбрал. Не, този път наистина ще го разкажа, пожалуйста. Заклевам се. Ти пък какво продължиш там, бе? Хуйо. Оригинал се пърдят, но леко знае. И без изпитвам нужда да говоря, защото ще се напия, ще повърна и ще се насяга. То ти не избегна. То си го залепи. Ай, кажи чао, няма го разказваш пак, кажи чао. Ще на 3 години и половина. Кажи чао. Bye bye. Suck my dick, lick my balls, Уху. and А това паркулю. fuck you forever. Young, only you, my friend. Winky ham because of our children. And suck my dick slowly every day forever young. Мен так ма